Предстои да чуем една много нажежена ситуация. Тя е между мъж, който е стресиран от работа и жена, която е бременна и гладна. Много нажежена ситуация. Добре, че поне се върти около една торта. Без да искам, изядох цялата торта, която моят годинник направи. Моят годинник е невероятен сладкар. Винаги съм му казвала, че трябва да отвори своя пекарна, но той все отказва. В момента съм в 4-тия месец от бременността и това, което прави, е буквално магнит за устата ми. Всички, които са били бременни и не само, знаят колко силни могат да бъдат тези желания, особено когато строиш бебе. Всичко, което прави, е страхотно, но напоследък още по-силно ми се прияжда, защото рядко има време да пече. Много е заед с работа. Предстоеше 6-тия рожден ден на племенницата му и той отдели време да направи торта за нея. Изглеждаше невероятно. Попитах го дали може да направи още една само за нас. И той се съгласи. Получи се супер добре. Той си отряза 2 парчета и каза, че мога да ям колкото си искам. Той замина за работа за деня, а аз след като останах сама си взех едно парченце от хладилника. Беше толкова вкусно, че се върнах за още едно. И още едно. И още едно. И преди да се усетя, тортата беше изчезнала. Цялата. Буквално се събудих от някакъв транс с лъжица в ръка. Не съм имала намерение да изям всичко. Писах му съобщение, че може би съм прекалила, а той ми върна, че това е окей. Но когато се прибра и видя, че няма останало дори едно парче, се ядоса ужасно. Започна да вика, че дори троха не съм му оставила. Ами, какво очакваше? Аз му казах, че ядох доста и той самият ми позволи да ям колкото си искам. Не разбирам защо се ядоса така. Той е супер добър в печенето. Спокойно може да отдели 1 час и да направи нова торта, вместо да си губи времето с видеоигри. Още повече побесня, когато видя, че съм очупила малко и от тортата на племенницата му. Не. Да, признавам, че това беше грешка. Не се сдържах, но беше малко парченце и не мисля, че е повод за такъв скандал. Момиче, какво се направила? Не ми хареса, че ми крещеше, защото това ме стресира, а стресът е времен за бременните, а аз се старая да го избягвам. Разплаках се. Не съм искала да го манипулирам, просто не се сдържах. А той прие, че нарочно го правя, което го ядоса още повече. Опитах се да изгладя нещата, като се извиних, но той ме игнорира и излезе да тича. Още не се е върнал. Знам, че сгреших, но не мисля, че заслужавам такава реакция и такъв конфликт заради торта. Много ме натъжава. Така, сега тук има ли грешни, има ли виновни? Малко има, малко няма, обаче просто ситуацията е толкова напрегната. Значи той има много работа и точно като е много заед с работа, е отделил време да направи и торти, за които не му остава много време и следователно ти си бременна, което означава, че всичко е пусто. Всички хормони са по 100. Все едно няма жена вкъщи, има женозила. Не, че съм имал бременна жена вкъщи, но те си го представям. Така че цялата ситуация е много деликатна. Но да започнем с първото. Значи, той си изял 2 парченца и си тръгнал. И си казал, яш колкото си искаш. Което за мен е, може да я изядеш. Тъй, че това е първото нещо. Значи, и той се връща след това, след като се го предупредила и започва много да се ядосва, което за мен е не е още готино. Но има някои неща, едни коментари, които въобще не ми харесват. И те са, той е супер добър в печенето. Спокойно може да отдели 1 час и да направи нова торта, вместо да си губи времето в видеоигри. Това не е окей. Това не е окей, понеже човека си има отделено време за видеоигри, отделено време за работа, отделено време за готвене на торта и разпускане и не може да му вземаш от едното време и да кажеш, ама ти можеш да не правиш той. Не е окей ситуационно да обвиняваш така човек и да му нападаш навиците или нещо, което прави за ситуацията. Тоест това, което имам в предвид е, че очевидно не ти харесва, че играе видеоигри, което е отделен разговор, може да говориш стои за него, че играе малко повече видеоигри, но не може само като ти е удобно да го нападаш с това. Това си е отделен разговор и не трябва да бъде замесвано. Но това второто е много интересно. Още повече побесня, когато видя, че съм чупила малко и от тортата на племенницата му. Какво? Защо чупиш от торта на племенницата му? Сега много зависи каква е ситуацията. Дали той има време да направи още една торта, дали рождения ден на племенницата му е днеска или утре. Ако е нещо супер спешно, то е много зле. Но дори и да не е много спешно, изглежда, че човека няма много време и той да направи още една торта, означава, че трябва да се вземат още продукти, трябва да се приготви тази торта, трябва да стегне, трябва да бла-бла, трябва да бла-бла, което е
Така че разбирам защо се е ядосал, като видял, че си отчупила тортата на племенницата му. Това е малко лошо. Но предвид ситуацията, пак казвам, изглежда, че ситуацията е много нажежена в момента в семейството. Едната е бремена, другия има много работа и такива неща са горе-долу нормални. Просто тази ситуация е наистина супер тънка. Супер тънка е, но аз бих си дал личното мнение. Моето лично мнение е, че ако нямаш себе контрол, много лошо. Понеже, вижте, той е направил 2 торти. 2 торти. И едната не е за пипане, е за племенницата му. Направя с любов за племенницата му, може да е било нещо специално. И факта, че той трябва да вземе втори хладилник с катинар, само да не изядеш тази торта, е малко кофти. Така че нещо съвет към за теб е да имаш малко повече самоконтрол и съответно да поемеш малко повече отговорност за себе си и за твоите действия. Аз за него един съвет трябва да е малко по-чил, защото изглежда, че е много стресиран. Ял е 2 парчета торта и моля се има наглостта да ядосам, като тортата е няма като се превере. Ами за мен трябва да е малко по-чил и да си яде 2 парчета торта, защото вкъщи има бремена жена все пак. Трябва малко да са чилни.